Това ни с Лавров в Рио де Жанейро са потвърдили стратегическите приятелски отношения. Милей е присъствал и както отразиха западните медии, цяла нощ е танцувал, нали, и приветствал Тръмп. През цялото време на войната се използва руски газ и нефт, но чрез посредници. Лавров, преди да отиде в Рио-де-Жанейро, беше в Обединените арабски емирства, в Абу-Даби. Дали това решение е провокация към Путин, за да го накара да атакува и да използва ядрено оръжие преди тази стратегия, която той вече подписа? Тези ракети не могат да бъдат командвани от самите украинци. Схемата, по която се извършат тези нападения на далекобойните ракети, се разработва в или Лвов, или Рамштайн, или в Съединените американски щати. Ако Тръмп, спечелвайки по този начин изборите, е получил подкрепата на част от дълбоката държава, другата част от дълбоката държава е останала на позициите на демократите. В Тел-Авив вестниците излизат с коментари: екипа на Тръмп е мечта за Израел. Здравейте, зрители на канал Рационална съпротива. Днес за пореден път ще говорим с журналистката и анализаторка Зорница Илиева, която всеки път предоставя на българската общественост въпроси, които не се говорят много. Един от тях ще бъде днес за G20 и специално как това е обвързано с това, което се случи в Русия, защото, както стана всеизвестно, тази война почти навсякъде вече предизвика истерия. Дори в България е доста спокойно. Сега си говорих с едно момиче тук, което е македоно-сръбтиня. Тя казва: в Македония и Сърбия стават истерия. Говори се за това, че почва Третата световна война, с това разрешение да бъде обстрелвана Русия с далекобойни ракети, не само Атакамс, ами и Storm Shadow. И не знам дали много хора осъзнаха, че всъщност първият път, в който бяха изстреляни тези 6, мисля, че бяха първите далекобойни ракети, протичаше срещата на G20 в Бразилия. И тази среща, не се говори за нея в България много, и това би било много интересно да го обвържем, и смятам, че госпожа Илиева е много подходящ човек именно да направим това. Здравейте, госпожа Илиева! Здравейте, благодаря за поканата. Само че ще ми позволите да отговоря на тази ваша позната, която е изразила състоянието на сред обществото и в Република Северна Македония, аз обикновено казвам по Вардарието и в Сърбия. След изказването на Вучич, президента на Сърбия, в което каза, че опасността от Трета световна война е на лице, че те имат само бункери за 248 000 души, а трябва да имат за милиони половина най-малко и трябва спешно веднага да се построят в рамките на няколко месеца. Това създаде така едно настроение на паника, защото следващото изречение беше: Балканите са най-предполагаемото място, където ще бъде нанесен ядрен удар, защото те на Балканите има достатъчно военни бази, визирайки най-вече Румъния, без да я споменава конкретно, разбира се, които застрашават сигурността и стратегиите на Русия, нейните интереси. Така че тези настроения не са без основания, за които е говорила вашата позната. Но да се върна към въпроса ви за G20. Това беше една много любопитна среща. Тя, разбира се, приключи, на която, бързам да кажа, Зеленски, въпреки неговото желание и явно настояване от определени кръгове на Запад, не беше поканен. Главният извод, който може да се направи, че президента Лула на Бразилия, разбира се, Путин не присъства там, поради обективни причини, знаете, за да не създава излишни напрежения в Бразилия във връзка с тази заповед, която има, така избегна я на Международния съд, но беше Лавров. И неговото присъствие беше не само осезаемо, всички са провели разговор с него, останалите световни лидери там. Лула наложи мотото за изграждане на един справедлив свят, за борба срещу бедността, срещу мизерията, срещу глада. И това са основните теми. Следващите бяха за климатичните промени и борбата, разбира се, с тези климатични промени. Ключова е речта не само на Лула в това отношение и скандалите, които бяха широко отразени на Запад с Милей.
президента на Аржентина, който не искаше в началото да подписва заключителната декларация. В нея на Украина, за Украина е отделено само едно изречение, без да бъде заклеймявана Русия, без да се сочи каквато и да е вина, изречението е само в духа, трябва да спрат бойните действия и да се постигнат мирни преговори. Точка по въпрос. Същото, което беше направено и с ситуацията в Близкия изток във връзка с Газа. Но ключова реч на Си Цзиньпин на тази среща в Рио де Жанейро, той е бил там водещия лидер, въпреки че Тръмп не е бил там, не е бил и Путин, но те са най-често споменаваните имена и всички въпроси и теми, особено в разговорите в кулуарите, които всъщност са най-важните, са свързани точно с тези двама лидери. И то не беше скрито главно в западната преса. Си Цзиньпин говори за изграждането на един справедлив свят, това, което е тезата и на Лула, президента на Бразилия, за сътрудничество, за това сътрудничество, което да бъде мост към справедливост, за развитие на икономиките в страните от третия свят, към който принадлежи Китай и той никога няма да се откаже от своето място сред развиващите се страни. Категорично подчертавам. За да не се изграждат, забележете, винаги така се говори в китайската лексика, цъфтящи малки градини, оградени с високи стени. Без да съобщава, че това е политиката според него, нали, на Съединените американски щати, но достатъчно красноречиво посочено. И както казва, след като Китай успя за малко години да извади от бедност 800 милиона жители, на граждани на Китай, всички могат да го направят. И трябва да се знае, че една пролет не идва с едно цвете, а Китай иска да има поне 100 цветя. И ние ще помогнем на всички тези държави, с които имаме дипломатически отношения, за да могат те да последват примера на Китай. Щом Китай го може, и те ще го направят. А ние сме в състояние да им помогнем. И обеща за всички тези държави от третия свят, с които има дипломатически отношения, визирайки преди всичко африканските страни, да въведат 0% мита в търговските им отношения. В отговор на тази политика, която, например, в предизборници обещания лансира Тръмп, че ще въведе, първо каза 60% мита за стоките, идващи от Китай, сега вече коригирано на 40% и най-малко 10-20% за европейските стоки, а Китай изведнъж говори за 0% мита в търговско-економическите отношения с страните от третия свят. Нали разбирате на коя страна ще отидат така наречените страни от глобалния юг в такава една ситуация? Така се печелят приятели, привърженици и съответно се укрепват онези, те са съюзи на необвързаните държави, които се лансираха в стратегиите, разработвани от Путин и Си Цзиньпин. Срещата на външния министър на Китай Вани с Лавров също много ключова и беше отбелязана много подробно, където отново Вани, разбира се, не може Си Цзиньпин да се срещне с Лавров, т.е. и да са се срещнали, не дават гласност на такава среща, защото все пак нивото е различно. Си Цзиньпин се среща с Путин. Докато Вани с Лавров в Рио де Жанейро са потвърдили стратегическите приятелски отношения, спазването на подписаните споразумения между Си Цзиньпин и Путин при няколкото срещи, които направиха и тази година, разбира се. Последната беше в Казан, знаете, на срещата на БРИКС. И това говори, че ако Тръмп наистина успее да провежда тази стратегия на Съединените американски щати за прикоткване, извинявайте за думата, която използвам, на Москва към Съединените американски щати, за да я противопостави на Китай и да разбие това сътрудничество, на този етап не се очертава успех в тази насока. Това е било декларирано между двамата външни министри. А и Друг наистина въпрос. Китай прави това с много
типично китайско търпение и с този метафоричен език, който казахте за тези къщички и така. Да, разбира Тук се. само да вметна за зрителите, че ние направихме в Patreon, защото не го казах в началото, разговор с много разнородни и разнообразни въпроси и както се вижда толкова добре подреждате информацията, която имате, мисля, че това би било много интересно за тях. Но тук исках да продължа с това, което се случи. Милей се срещна с Си Цзинпин. Това беше много интересно. Там имаше един предварителен конфликт, тази среща се очакваше и като че ли тя беше много ключова за на тази среща за G20. Милей, той беше така, той винаги е имал такава политика. Не забравяйте, че когато Тръмп в неговата, нали, така, резиденция там в Флорида, в банкетната зала на неговото имение, така направил тържество по случай изборната победа, Милей е присъствал. И както отразиха западните медии, цяла нощ е танцувал, нали, и приветствал Тръмп. И е пял даже на всичкото отгоре. Той е така един от скандалните лидери, който изцяло застана, нали, зад Израел, точно както и американски истеблишмент, дали са демократи или републиканци, няма никакво значение. Срещата е важна за Милей, не толкова за Си Цзинпин. Си Цзинпин не е отказал среща на никого. Така както, примерно, Макрон отиде да се ръкува с Лавров. Въпрос журналистически, защо го е направил Лавров, тъй като са много сложни отношенията в момента Париж-Москва, той каза, ми това е нормално, ръкуване, въпреки че начина по който се ръкува е доста красноречив, нали? Няма едно крепко ръкостискане, а пък Макрон го прави точно защото Шолц побърза да проведе един разговор на немски език сам, персонално с Путин, цял час. А пък Франция изостава. Знаете, че там, въпреки, нали, съюзнически отношения, съперничеството така съществува. И това говори, че в Европа има и други ветрове, които вече духат и за които у нас изобщо не си дават сметка или просто ги пренебрегват. Да, между другото, много хора не знаят, това е само любопитен факт. Сигурно и доста хора знаят, но Путин има много добър немски език, тъй като все пак аз съм превеждал книги от немски, познавам и съм слушал негови речи 98, мисля, че бяха в Райхстага, и той си има много сериозен, много добър немски език, така че предполагам, че никакъв проблем не е имал да говори. Шо все пак е бил в източна Германия, но... Дрезден. Да, Дрезден. има нещо тук, което прави много сериозно впечатление. На срещата в Бали 2022 година, мисля, че беше това, на G20, имаше осъждане на руската агресия. Сега говорите как Макрон отива, подава ръка на Лавров. Усеща се колко по-спокоен е тонът. Избягва се директно обвинение. Това е силна индикация, но какво означава, освен естествено, че има едно такова залитане по посока на явно трябва да смекчим тона, за да не стигнем до Трета световна война, но само това ли е? Индикира ли се и друго тук? Търси се начин за изход от тази сложна ситуация, защото няма какво да си кривиме душата и Съединените американски щати и страните от Западна Европа изпитват тежестта на тази война в Украина, защото Путин е прав, когато казва, ние воюваме с целокупния Запад, с англосаксонския свят, с, те казват, НАТО и Съединените американски щати, но това са разходи. Невероятни разходи, ангажиране на военната им промишленост. Да, Съединените американски щати печелят от тази война, те затова и протакат, но в същото време Европа специално се задъхва. И виждате последиците. Германия е в рецесия, Великобритания в момента е в много тежко икономическо състояние и гражданите не крият недовлетворението си. Франция по същия начин. Това, че изборите се печелят от крайно десни партии, както ги наричат, нали, националистически, а всъщност това са партии, които искат воденето на една суверенна, независима политика, без обвръзка с, както се казва, колониални позиции по отношение на Съединените американски щати и възстановяване нормални отношения с Русия, премахване на санкциите, защото Европа главно пострада от това, че се въведоха тези санкции, че не може да внася директно от Русия нефт и газ, да внася и използва през цялото време на войната се използва руски газ и нефт, но чрез посредници. В момента Австрия, защото се скъсаха, нали, кранчето на Газпром беше спряно за Австрия поради
търговско-економически там конфликти, които имат. Сега внасят от Унгария необходимата газ за Австрия по тръбопровод, но Унгария си слага процента печалба отгоре, т.е. за Австрия става по-скъпо. Същата история е с Германия. Пак се внася чрез Индия, се внася, нали, и руски нефт и газ, обаче Индия печели от цялата работа. Ето сега Путин къде отива? Отива в Индия, подготвя се посещение. Това е ново доказателство, че Русия не е изолирана, но тя поддържа контакти с страни от БРИК, с тези, които запазват неутралитет, поддържат търговско-економически отношения, и Индия, след като има полза и сметка, и това е във връзка и с политиката на Моди, той също, както и Тръмп, казва, Индия и нейните интереси са ми над всичко. Моята икономика печели. Защо трябва да скъсвам отношения с Москва, след като аз печеля от цялата тази ситуация? Европа беше губещата. Съединените американски щати с този спечнен газ, който, нали, внасят от там, ми три пъти е по-скъп. Така че Европа си плаща за политиките, които води, постави политиката на първо място, а не економиката. И за това мога да кажа, че това, което като сигнали идваше от Рио де Жанейро, трябва много внимателно да се проследи и да се види какви проблеми вълнуват държавите от глобалния юг. Ами Африка, например, където силно представени нейни лидери на тази среща, е континента, който ще има много сериозно, не само във връзка с потоците мигранти, които идват на територията на Европа, но там демографски бум има. Там Китай, забележете, толкова много инвестиции има, че просто е невероятно, ако се споменат цифрите. Колко се строят пътища, училища, пристанища, какви бази си изгражда. Това да не мислите, че е случайно. Ако го спират Китай за проекта Един пояс, един път, знаете, във връзка с събитията и в Близкия изток и Европа, така, под натиска на Съединените американски щати, стопира търговско-економическите си отношения. Не много, но все пак с Китай. В същото време Африка изцяло е обърната към Китай. В много по-малка степен, но и Турция, около 25 милиарда инвестиции, прави, независимо, че и турската економика е в нестабилно състояние, в Африка. Руснаците, както виждате, с всичко това, което стана в тези страни, които отхвърлиха френските войски и присъствие, бившите френски колонии, да не ги цитирам всичките, Мали, Буркина Фасо, това са Нигер, това са държави, които мислят стратегически за десетилетия напред, независимо, че Москва в момента е във война, нали, на територията на Украина, независимо, че Китай при всички случаи в момента е в много сложни отношения с Съединените американски щати, но, както вие казахте, много търпеливо, така на ръка разстояние, отстоява своите позиции и печели приятели, както и Си Цзинпин. Той е бил приветстван. Вижте, на срещата в Лима, която беше няколко дни преди срещата в Рио де Жанейро, присъства и Байден, който закъснява за общата снимка, поставят го на последния ред и никой не иска да се ръкува с него. Ами това не е ли сигнал? И там Си Цзинпин е носен едва ли не на ръце на тази среща, също такава голяма международна. После се прехвърлиха в Рио де Жанейро. И през цялото време думата Тръмп, Путин присъства във всички разговори. Тоест, това са лидерите, които със своето отсъствие доказват колко са водещи в момента в сложните международни отношения. Тоест, дори Ердоган. да не присъстват, присъстват чрез тяхното отсъствие, защото Разбира се, осезаем. разбира се. Ердоган представя своя мирен план, нали, за решение въпроса с Украина. Ми той е на 100% идеите Тръмп, които лансира във връзка с Украина. Нали? Замразяване на конфликта, създаване на зона, в която такава демилитаризирана, в която да има натовски или чужди войски, както той се изразява, и 10 години Украина да не помисля за НАТО. Разбира се, Москва още преди да ги изрече тези думи Ердоган, дали ги да ги лансира, категорично отхвърля такива идеи. Тя е против замразяването на конфликта. В същото време Ердоган през цялото време се стреми да каже, че Турция е готова за посредник, т.е. непрекъснато се предлага.
и подчертава, че той не е допуснал президента Херцог на Израел да лети на турска територия, за да отиде на срещата за климата в Баку. Тоест, по този начин реагира, нали, на отрицателното си отношение за това, което става по ивицата Газа. Защото, ако не е известно на нашите зрители, от вчера вече се лансира тезата, че целта на Израел всъщност е анексиране на Западния бряг и северната част на Газа, прибавянето към територията на Израел, и даже те не наричат Западния бряг Западен бряг, а го наричат Юдея и Самария, т.е. стари названия от преди хиляди години, може би повторение на това, което политика Тръмп беше провел. Знаете, когато при първия му мандат той успя така наречените Аврамови споразумения да реализира и обяви Ерусалим за столица, нали, на Израел. Тоест, Израел при всички случаи, продължавайки своите действия в Газа, Западния бряг, Ливан, а от вчера в Сирия са почнали нападения над Палмира, 36 души има убити, и Бейрут, не Бейрут, ами Дамаск се е обърнал, той съсед се е обърнал към Путин за помощ от страна на руските там сили, които се намират на територията на Сирия, да си увеличат своите пунктове за наблюдение и да се противопоставят на Израел. Това говори, че Израел се стреми да анексира тези палестински земи и окончателно да приключи с темата втора държава, палестинска държава, която се лансира от всички страни и в Европа, даже и в Съединените американски щати. За което Много се най-вероятно сложно. дори Тръмп би се застъпил, както виждаме, Милей се радва на Тръмп, защото те са в една проционистка Да. политическа групировка, или да кажем оформление такова световно, но това е едно отношение, което БРИКС по-скоро отхвърля, защото знаем, че на последната среща в БРИКС там те се обявиха за създаване на палестинска държава. Да. Не е И ли този Европа също. конфликт по-голям, дори по някакъв начин по-проблемен от това, което се случва в Украина, въпреки тежестта на разрешението в момента с далекобойни ракети, за което ще говорим след малко? Да, разбира се, и на всичкото отгоре Москва с тези събития в Близкия изток всъщност поставя дилема пред Съединените американски щати. Те в момента са в, знаете, в конфликта с Русия заради Украина. В Близкия изток по същия начин стоят на различни позиции, а с Китай в Тайван. Там е също много сложна. Ето, военният министър, т.е. на отбраната на Китай, отказа среща с Остин, министър на отбраната. Това е с днешна дата информация, защото точно във връзка с Тайван и снабдяването на Тайван с американско оръжие. Тоест, в момента Китай ясно подава сигнал, че с отиващата си администрация на Байден няма какво да разговарят и няма да подкрепят тази политика. Сега, че ще бъде още по-сложно при Тръмп, защото поне неговата предизборна кампания даваше така индикации, че усилията на Съединените американски щати във външната политика ще бъдат насочени към Тихоокеанският регион. И защитата на Тайван влиза в тази стратегия на Съединените американски щати, което ще ги противопостави на Китай. А пък Китай си има своята външна политика по този въпрос и няма, и при всички случаи ще отстоява, защото в момента това, което се извършва в армията на Китай, превъоръжаването й с самолети пето или шесто поколение, в космическите войски, подводници, всичко това говори, че света е изправен наистина в една ситуация, в която, не дай си Боже, на някой нервите да не му издържат. Защото ситуацията е така, както се казва, пушката на Чехов там на стената, На ако гръмне. стената, четвърто действие трябва да гръмне, да, така се Така казва за че пиеса. така стоят в общи линии нещата. Дали всъщност това не е големият проблем, това продължение на политиката на Тръмп, защото той беше обявил чиста икономическа война на Китай всъщност по време на своето президентство последно 4 годишно. Той не казва, че това е икономическа битка с Китай. Той казва, че ще направи Америка велика, като реши вътрешните проблеми преди всичко. Индустриализацията на страната, увеличаване на работните места. Всъщност за това и гласувах и работниците, работническата класа, както сме свикнали да казваме на Америка. Тя го подкрепи мигрантите.
въпроса за самата миграция. Вижте, че той обеща репатриране на всичките тези дошли през последните години по време на управлението на демократите. 12 или 13 милиона вече никой не може да каже Това какво. дори нам намекна, че би използвал военните за това. Ами той иначе няма как да се справи. Защото идвайки в Съединените Американски щати, една част от тях са нелегални, т.е. минават границата, знаете, нелегално. Те се изпокриват, много сложно става. Но населението и то латиносите, които са голяма част вече, процентно от населението на Съединените Американски щати, те застанаха за Тръмп, което беше голямата изненада за демократите, разбира се, тъй като те смятат, че новите мигранти им отнемат хляба. И затова се противопоставиха на тях. Нищо, че са от един и същи етнос. Така че Тръмп ще има доста задачи във вътрешен план. Въпросът е, че победата му е бляскава. Екипа, който лансира, сега той те първо ще бъде одобряван от Сената и там ще има много въпроси. Единствения безспорен, на който, разбира се, ще подкрепят всички, даже и демократите, това е Марко Рубио, държавния секретар. За всички останали така има, а особено пък Туси Габард, която е назначена за директор на разузнаването, т.е. човека, който трябва да наблюдава тия 17 специални разузнавателни служби на Съединените Американски щати. Демократическата преса, тя е по-голямата част от пресата в Съединените Американски щати, я обявява за предателка, че това е шок, това е ужас и атаката е много сериозна. А в Тел-Авив вестниците излизат с коментари: екипа на Тръмп е мечта за Израел и смятат, че изцяло назначените, т.е. предложените от Тръмп за негов екип, с които ще работи в този мандат, втория за него мандат в Белия дом, са хора, които добре познават атмосферата в Близкия изток и са на страната на Израел. Разбира се, и демократите и републиканците са произраелски настроени. Това не може да се отрече. И те ще подкрепят винаги Израел, ключов съюзник на Съединените Американски щати в този регион, за да могат да го държат така под своето влияние и да имат главната роля. В момента Русия и Китай са страните, които по-скоро предпочитат да се явяват наблюдатели, но нямат нищо против провала на политиката на Съединените Американски щати в Близкия изток. После има един много знаков момент, не знам тук дали се така коментираше у нас, или поне аз не съм го срещал. Лавров, преди да отиде в Рио де Жанейро, беше в Обединените арабски емирства, в Абу Даби. И там има една среща, която се организира вече така традиционно на един остров, която е аналог на Мюнхенската конференция, на форума Валдай, където в затворен кръг лидерите на страните от Персийския залив и други лидери, в случая Лавров е присъствал, обсъждат международната ситуация в момента. И така помежду си разменят становища, съгласуват или действия, или изясняват позиции. Много е важно какво се е говорило там, защото няма информация, няма журналисти, няма представители на външни сили. Тоест, това са индикации, че Русия въпреки всичко поддържа много. След посещението, разбира се, на Путин, вие знаете, и то триумфално в Саудитска Арабия и в Обединените арабски емирства, там се поддържат много сериозни контакти на високо ниво. Същото прави и Китай. И това говори, че влиянието на тези две страни в Близкия изток, нищо, че се позиционират като едва ли не наблюдатели сега и, както се каза, потриват ръце отстрани, никак не е случайно. И никога няма да изпуснат и те този регион да не упражнят своето роля, влияние. Друг въпрос е, че амбициите, примерно, на Ердоган да бъде една от водещите сили там, която да има роля при воденето на преговори, в момента така не му се позволява. И то не от страна на Русия и Китай. Просто англосаксонския свят има други виждания по въпроса и там играят роля Катар, Йордания, Египет. Жалкото в цялата история е жертвите на палестинците, хиляди жертви и това, което ако се реализира като амбиция на Израел,
Това значи, че палестинска държава на хоризонта, поне в близко бъдеще, много трудно би се реализирала. Не зная, ето вчера в Съвета за сигурност на ООН резолюцията, която се отнасяла до спиране на военни действия на територията на Газа, е блокирана от Съединените американски щати. Тоест, въпросът там е несложен, ами толкова заплетен и толкова много играчи, че в близко бъдеще не знам как ще се излезе от този, то не е и конфликт, а та трагедия за цивилните граждани. Но тук мисълта ми е друга, че наистина има нови ветрове, които и в Европа съществуват. Не случайно споменах, вече не си спомням и къде, Орбан, за да свика съвета за сигурност в Будапеща и да изрази становище, че следващите 2 месеца ще бъдат много опасни за съхраняване на мира, световния мир. Това говори, че всички са напрегнати предвид промяната в характера на войната, както я нарече Лавров в Рио де Жанейро, с решението на Байден. Сега дали е решение на Байден или на кръга, който е около Белия дом, Демократическата партия от екипа на Байден, това е вече друг въпрос, защото до този момент персонално Байден не се е изказал по въпроса за това решение, както и Тръмп не се е изказал. И са много въпросите, които се задават в западната преса. Знал ли е предварително Тръмп за това решение? Води се на Байден решението. И аз за това използвам. Но Или все не е повече знал? европейски държави започнаха не само да приемат това решение, но и да го одобряват. И затова сега се позволи и с Storm Shadow да се атакуват тези, На англичаните. да, които Не, са но... по-далекобойни от Атакамс, Да, те т.е. са повече от 250 те км. могат да стигнат до Москва също, от Украина. Но вижте, Шолц до този момент не дава разрешение на Таурус, техните ракети, които са аналог на тази английската ракета, Storm Shadows. Те са еднакви като капацитет, айде така да се израза. Шолц отстоява позиции, не разрешава за момента, което говори, че в Европа, не казвам Европейския съюз, защото Великобритания не е в Европейския съюз, нали? В Европа има разногласия по този въпрос. Защото все още няма отговор дали това решение е провокация към Путин, за да го накара да атакува и да използва ядрено оръжие преди тази програма, която той е стратегия, която той вече подписа за използването на ядрени оръжия от страна на Русия. Дали това е начин да бъде стопиран преговорния процес, т.е. да продължи, който се предлага от Запада. Русия винаги казва, че е готова за преговори, но тя казва, че тези преговори трябва да се водят при нейните условия. Тоест, и то не с Зеленски, който е нелегитимен президент, нали, на Украина. В същото време има коментари, че по този начин са направили капан Демократическата партия на републиканците, персонално на Тръмп, за да не може да си реализира тези идеи, които имаше за водене на преговори с Москва, с Киев, да може да спрат военните действия. Лансират се в западната преса много варианти. Какви точно, нали, териториални придобивки от Русия трябва да й бъдат отнети, но все пак на нещо да й се даде, за да спрат военните действия. Коментари много, но всички в момента са в очакване какво ще направи Путин. Как ще отговори Путин? Защото той персонално нищо не е казал по въпроса. Защото Не е вече реагирал. имаше нападение, тези 6 далекобойни ракети полетяха по време на срещата на Така, G20. имаше нападение на тази И Storm отговор от Shadows. Русия нямаше. Руснаците не отговориха веднага. Тоест, тук сега това дали е патова ситуация? Значи, той, ако отговори от една страна, тогава може да разрасне конфликта до степен, Ама че те да го тогава ще го възвратим. обявят за архиагресор, нали? Едва ли не предизвикал Третата световна война. Никой не иска да е така
Както на времето знаете, избухнала Първата световна война с едно убийство там в Босния и Херцеговина. Това са неща, които остават в историята. Едва ли Путин пък си мечтае да остане като подпалвач или предизвикал Третата световна война. Това е абсурд. Там има паритет в тези ядрени сили. Според мен в момента факта, че руснаците официално казват, че тези нападения с далекобойните ракети, те не са всъщност действия на Киев или на войниците украинските, защото тези ракети не могат да бъдат командвани от самите украинци. Схемата, по която се извършват тези нападения на далекобойните ракети, се разработва в или Лвов, или Рамштайн, или в Съединените американски щати. Изпращат се координати, дава се, защото установки за тях има в Украина. Липсват самите ракети, които им сега били им доставени 50 бройки. Тоест, руснаците са изчислили, че това са 8 нападения, които могат да се извършат с тия 50 бройки, по начина по който в момента бяха направени. Всяка една ракета струва 2 милиона. Тоест, не мислете, че Запада е с неизчерпаеми икономически възможности непрекъснато да предоставя и те да бъдат унищожавани. Защото това са възможностите в момента за водене на тази съвременна модерна война. Всички се учат от нея. И Съединените американски щати, и Китай, да не говоря за останалите страни. Как се води тази война с дроновете, с тези ракети, с космическите им, нали, там, съоръжения, за да може всъщност да бъдат успешни, ако се налага. Другия момент е намирането на войски. Официално никой не е потвърдил, че има корейски войски, участници в сраженията в тази война. Защото те, ако са в Курска област, Запада няма защо да реагира. Те са на руска територия. Русия, когато искаше покани, ако е с нейно разрешение, там да присъства. Те не са на територията на Украина. Нито Русия потвърждава, че има такива, нито Запада може да предостави истински доказателства, че са налице. Но самия факт, че има споразумения между Русия, Северна Корея, с Китай, с Индия, това вече нарушава наистина хегемонията на Съединените американски щати и ролята на англосаксонския свят на международната сцена. И за това е тази, нали, внушенията, че ние отговаряме с тези далекобойни, нали, ракети, защото има корейски войски на участници във войната. В крайна сметка, пропаганда и от двете страни. Путин сдържа явно нервите си. Тръмп също не се е изказал все още, защото дали е знал или не, това вече на този етап поне няма информация, но това ще стопира като начало, ако не и в продължителен период от време, неговите идеи, или по-точно идеите, на които са разработени като програми от неговите тези екипи. Те са многобройни, той много дълго се е подготвил, години наред за спечелването на тези избори, и много е важно дали ще му се отдаде тази възможност. Коментари, които се правят на Запад, говорят, че дано доживее до инаугурацията си. Представете ли си до каква ситуация е напрегната обстановката? Да, много хора говорят за това, че той може да бъде разстрелян и това е съвсем логично, защото неговото очистване би разчистило много добре пътя на демократичната част от хидрата на дълбоката държава, така да го кажем. Или ако, извинявайте, или ако Путин реагира по начина, по който е подписал тази стратегия за ядрените оръжия, това ще даде възможност в Съединените американски щати да бъде обявено извънредно положение, при което този Тръмп няма да може да влезе, нали, в роля и ще продължи управлението на демократите. Тоест, ако Тръмп, спечелвайки по този начин изборите, е получил подкрепата на част от дълбоката държава, другата част от дълбоката държава е останала на позициите на демократите, и там вече сметките зад кулисите в момента се правят. И дали от демократи, дали от републиканци, сметките са такива, че не трябва да се реализират сметките на Путин.
Значи чакаме 20 януари с някакъв вид обратен брояч. И общо взето това си е като едно тиктакане на часовника. И ако до 20 януари не се случи нищо, можем като че ли по-лесно да отдъхнем, че няма да ескалира рязко напрежението в Украйна. А вижте и какво направиха тези така наречените европейски патриоти, като се събраха в неделя в Париж. Аз не знам дали тук при нас го отразиха, където избраха нов лидер на тази третата по големина партия, която е в Европейския парламент. Европейските патриоти избраха представителя, т.е. лидера на Вокс от Испания за председател на тяхното обединение. А в Европейския парламент пък Бардела, знаете, от Франция е председател на групата им. Там Орбан ги събра всичките. Освен нали, представителите от Нидерландия, Вилдерс, Кикъл от Австрия, на партията Лига Салвини от Италия, Льо Пен, Бардела, разбира се. Това са хората от партии такива крайно десни, както ги наричат от Швеция, от Финландия. Боже да не пропусна някой, но всички тези, които вече са повече от 15 на брой. Това са държавите, които искат суверенна, независима политика в рамките на Европейския съюз и са против налагането на федерализацията, която минава по линията на Сорос и на в момента лидерите в Брюксел. И не случайно Джефри Сакс, например, имаше едно изказване. Има само три държави, трима лидери в Европа, които си позволяват да имат независима, суверенна политика. Това е Орбан, това е Фицо и това е Вучич. Тоест Унгария, Словакия и Сърбия. Никой друг. Всичките останали, а все пак Джефри Сакс не е случайен, така, нали, мислител, преподавател в Колумбийския университет и да не говоря всичките му останали нали, ангажименти, които има. И много често го коментират не само на Запад и на Изток. Това са държавите, които отстояват наистина една такава политика и имат своята роля и влияние. Сега дали Тръмп ще се изцяло опре в Европа на Орбан, това е също друг въпрос. Никога няма да го направи в такъв персонален план, че да застраши отношенията с други държави и лидери. Той е на принципа, че двустранно ще се договаря с всеки един, а не така като цяло, да кажем, някаква регионална група или Европейския съюз, както е в Брюксел. Никога няма да напусне, разбира се, НАТО или да разруши НАТО. Това е против интерес на Съединените американски щати, но ще намали разходите на Съединените американски щати за издръжката на НАТО и всичко това ще може да пласира в други насоки, което е в полза на Америка във вътрешен план. Това е в общи линии така най-простичко обяснена неговата политика, която е доста по-различна от политиката на демократите. Не случайно Илон Мъск, след като беше излязло това решение на Байден за ракетите, далекобойните, единственото му изречение, коментар беше либералите, които се доказаха, че са хора на войната. Точка. Тоест, те са войнолюбците. Като споменахте Мъск, може би последно нещо, което може да се обвърже и с срещата за G20, защото тук минахме отново от това, което направиха либералите за обстрелването с ракетите. Първата дама на Бразилия на едно място спомена там за Мъск. Едва ли не го напсува, така говорят медиите, че тя го е напсувала и той е отговорил и в крайна сметка каза: а, но вие няма да бъдете преизбрани, какво се надяваш? Какво индикира това политическо ангажиране на Мъск на толкова голямо ниво, че вече да си позволява да казва: ами добре, вие няма да бъдете преизбрани, така че не сте ми проблем. Тоест, тук има едно ново и доста значимо говорене вече, което е на друго ниво. А сега Мъск е най-богатият човек на планетата. Стои близо нали, до Тръмп. Има такава задача, която явно му е възложена.
Има спор не толкова с жената, която е на Лула, колкото изобщо с политиката на бразилското правителство във връзка с социалната мрежа и тази неговата, там с начина по който се коментират, нали, събитията и така наречената свобода на словото, засегнала интересите, нали, разбира се, по преценка на управляващите в столицата е Бразилия, т.е. в Бразилия. Сега, непремерени приказки от двете страни. Бразилия е огромна страна с огромно влияние в Латинска Америка и зад нея така се строяват по-голямата част от латиноамериканските държави. Лула има своята роля както в БРИКС, така и в контактите си, които има и с Китай, и с Русия. Това никога не трябва да се пренебрегва. Но същия Томас е в много приятелски отношения, например, с Мелони в Италия. И изцяло така, както имаше ни такива, минаваме малко в жълтата преса, едва ли не любовни погледи между двамата, нещо, което, разбира се, стои несериозно, всичко е интерес. Но пък е факт, че Мелони е един от лидерите в Европа, в Европейския съюз, който казва: много бързо Европейския съюз трябва да се пренастрои на линията, която ще лансира в своето управление президента Тръмп. Нямаме време за губене повече. Тоест, тя е единствената, така го изрази, както се казва на висок глас, всички останали в момента, страхувайки се за местата си, за позиция, защото те всички, като се почва от Макрон и да не минавам по всичките тези западноевропейски столици и лидери, те са рожби на Демократическата партия. А пък зелените, които участват в по-голямата част от правителствата, те са рожби пък на Сорос. Това е обществена тайна, както се казва. И всичко това в момента води до създаване на настроение на страх от идването на Тръмп на власт. А в крайна сметка, Тръмп като американец до мозъка на костите си, той никога няма да работи против интересите на Америка. Никога няма да прекрачи онези червени линии, които има Америка в своята външна политика. Айде, вътрешната политика, както се казва, са техни вътрешни работи. Защото при първия му мандат, така както го упрекваха, че е путинист, нали, че е дошъл на власт благодарение на Путин, така направи маса действия извърши, които не бяха в интерес на Москва. Тоест, противопоставяйки се на тази политика. Дори вземете само убийството на генерал Сюлеймани, който беше, нали, знаеше се, че е по негова заповед. Той трябва като президент да вземе решението. Това говори, че има пряко отношение към конфликти, които са в Близкия изток, с един съюзник на Русия, какъвто е Иран. Русия е воювала, знаете ли, векове наред с Иран, всички войни ги е печелила. Но виждате, че в световната политика няма вечни приятели, има вечни интереси. И враговете се сменят. Така както 12 войни е спечелила, водейки ги срещу Иран, така в момента виждате, че съгласуват интересите си, контактуват. Пашинян, президента, се среща много често и пътува, нали, до Русия. Сега в Тел-Авив, например, казват, че преди няколко дни излезат информации в техната преса, че с Тръмп са договорили как да бъде свалено правителството в Техеран. Дали това са провокации, не е въпрос, но както виждате, те има сериозни основания да се смята, че бившия президент на смъртта на бившия президент на Иран е следствие дългата ръка на Тел-Авив. Но това са теории на конспирациите, защото много трудно могат така да бъдат казани на висок глас и Техеран си замълча по въпрос. Но има и други информации, че начина по който реагира Израел с щадящо атака срещу Иран е следствие намесата на Москва. Защото излязаха информация в западни медии, в които се каза, че един самолет, вертолет, не знам си какво, руски, кацнал в Тел-Авив, стоял 3 часа и след това си тръгнал и чак след това е била нападението, нали, на Израел на Иран. Защото не бяха поразени ключови обекти, но така удовлетворени желанията за отмъщение. Тоест, големите
стратегически, водещите стратегически политики, дългосрочен план държави, те си мерят така стъпките, начините на реакция и те не винаги стават достояние на общественото мнение. Може би на точно това трябва да се надяваме, на едни премерени реакции в момента, както споменахте много добре, нова война с дронове, с нови средства и техники и опипум се придвижват всички, опробвайки всъщност какво се случва и се надяваме на повече разум, за да не ескалира това в Украина преди 20 януари. Може би това е нещото, из което трябва да завършим, защото ние повече от това не можем да направим всъщност. Освен да информираме хората, да, защото вие наистина много добре поднасяте и много синтезирано цялата информация и това е много Благодаря. важно. Наистина е важно просто такова обществено достояние да има, защото аз почти не съм видял да се говори някъде за G20. Ето с такива подробности в момента, това е една много важна среща, която трябваше да бъде спомената. И това с далекобойните ракети, според мен беше пряко обвързано и заради това сметнах, че добре е да можем да съчетаем тези неща. И затова ви благодаря за този разговор. И аз благодаря за възможността. Хубави дни. До нови срещи.